Здравейте и как сте? Това е предаването Диагноза. След днешната изява на Рене Тенджова по повод на фалшивите данни от преброяването на населението, я каня в Диагноза, за да говори свободно, без никакви притеснения. Защото още на 7 февруари 2011 година в коментар, публикуван в сайта Форумът, за първи път посочих, че данните от преброяването на населението не са верни. На 12 април през същата 2011 година, пак в споменатата медия се върнах към темата, цитирам. От години пише и говоря, че изчезваме, стопяваме се. Скоро няма да ни има дори за цвят в европейската етническа черга. Трябва ли ще ли смекчените данни от поредното преброяване да ни отворят очите за предстоящия ужас? Не сме 7 милиона 351 хиляди и кусор души, както ни изкараха. Вече сме доста под 7 милиона. Зная какво пиша. Европа си отива. Отдавайки се на егоизма и потреблението без мярка, населението на стария континент се самообрече. Сега във всички западни страни се говори за увеличаване на пенсионната възраст. Някъде законодателствата в тази насока са в действие. Например, в Германия. В Англия обработват общественото мнение за труд до 70 годишна възраст. Нас вече и това не ни оправя, бъдете сигурни. Там поне ще загиват в сладостната атмосфера, напомняща римското патрицианство. Тук гинем по-зле от говеда, защото отдавна приехме да бъдем гой. Добичета и се държим като такива. Sorry, както казват мургавите ни съграждани от факултето. Край на това, което бях написал. Никой да не се оплаква. Повечето от вас си харесват комунизма и комунистите, ченгетата и подлеците, значи си заслужават дереджето. Даже им е малко. Съжалявам, че го казвам, но е вярно.